това е за всички хора, защото за никой като мене, който белято се търси. Нали? И така се и си. Ама много е на този живот, да знаеш, че те търсят, да живееш нелегалност, неизвестност или свиква човек. Аз съм свикал помагането с Самара. Да. Малко самотно не сте ли живял? Самотно, казвам, сте живял. Горе-доле със самотен ми е живота. Горе-доле. Защото не съм чувствал. Къде? Ама сега ти години. Не, тези последни са много дълги. Тук тая къща, например, много хора не я знаят, нали? Не я знаят, разбира се. И не е хубаво да разправя. Да. Тие приятели, които тук били са помогвани да не казват къде сме се виждали. Да. Аз разбрах, че доскоро тук сте минавали за унгарци. Хората мислили, че сте унгарци. В тази кооперация. И немци могат да мисля как. Ето ние не си знаем какви сме. Тук в знанието хората повечето знаят сме унгарци. А гражданство какво имате? Може да го наречем правилно. Аз съм регистриран в общината на София, но по друго име. По никакво. Значи българско все пак. Българско, разбира се, българско. Знам и двамата приятели. Единия да мисля още е жив. Или той умре в последните години. Двама, като отидох в общината, да ме запишат под едно име, нали? И то фалшиво. Отидоха, записаха ме. И аз го забравих, никъде не съм го записал. Но... А защо е друго гражданство? Защо ми е? Да, бе. Защо ми е? Да се дам вижда пък на тия власти други. И да се разкрил. Той повече да се разкриеш, повече пеш беда, отколкото има полза. Да. А знаете ли какво става в България? Интересувате ли се? Ви интересувам се колкото мога от този дом, знали какво става. Абе вие какво сте чували за Тодор Живков? Нищо. Освен че много дълго време стоя на стола, пък не му текна. Ако стоеше малко повече, по-лошо ще да свърши. Сега повече да го намаза. Да. А и сега ще го стоя, не е малко. Чух си бил този стул, нали? Да, да. Добре ще го съдат. Ще го съдат. 30 и колко години бе? 35. Абе, немат ли срам тия хора? Това ми е чудо. Мани друго срам. Сега аз ще се държам. Ставам 15 години, как съм тук. Какво ще казват хората? Че аз съм се венчал за стола. Ние ще минават такава мисъл. И бих казал, че бидейки толкова глупави или се правят тъпи, кой се наказание ще му дам. И не само е стоял, пак обаче е стоял. Ние сме напили един дървен. Иначе сам би си отишъл на време. 5 години, 6 години. Много е вече. Бегай. А не 20 години, 30 години. Нова мода. Тя е сталинската мода тая. Тя е сталинската мода. Наистина сталинската. Но доста търпелива България. Така излиза. Ако беше в Македония, общо взето, да го подписано, то има писане на македонския българин, като малко по-друга кръв. Биха го, или биха го да взе оставката по време. На 30 години, 25 години. Да стои. Чисто просто по строежа на характери ми не върви в хармония това. У македонските българи. Така ми се чини. Тук на стената има една грамота, едно копие от грамота на Лъв 13.
Защо я държите тук? Защото говори за македонските славяни като за българи. И за лично папа назначи един началник, религиозен началник. За българите на Македония. Поминал се други или са го сменили в друга служба, назначава епископ или на какъв епископ там. Той поема грижата, от своя академия македонската българщина. И се лично от папата. Той е по-давно, не от вчера. Най-малко е 80 години. Ето ти едно свидетелство. Отдема се наказа на папата да прави комплименти на българите, седейки си във Ватикана. Пише си това, което е истината. Има напорно за българите, починал, умрял или са го сменили, да са го възрастили на друга служба, и назначава тебе или мене за с македонските българи. Разбира се, католици, той го за католици, ама българи. Това. И той е документен, още съм казал, той го рамка. Да стои тук, нали? Да стои. Ако трябва на някого набърза му лист, ето, да му копие, донасяме тук, фотографират. Да стои той. Папа този и този. Така се оговори това като по-хлеб. Тия са българи. Да. Сега на Скопие с комплименти се посещава на младиците ми, може и папа да го подкупат. Да говори за македонска нация. Да. И ще викате делегацията представят по Ватикана. Ще приема се делегация на група хора от македонската нация. Така се представляват като идат. Добре, ама има техни предшественици и това не е много. Отдавна си. Българи. И затова съм като не е тук тук това. Да стои. Иначе го запитах в архивата. А няма един със сякаш. Това македонизъм сега да се възражда. Това е пак работа на Белград, Презийско. Македонизъм е работа на български от Македония, що знаят много. Всичките са изподкупени. Или превъзпитани в България. Най-малко са учили български университет. Белградски. Абсолютно. Тия работи аз лично ги прекарам през Белградски университет. Там. Донекъде са им харесвали на това. Донекъде и на никой дава на нали. Някой глупци. Друг от слабо семейство просто, у което българщината по естествен начин се чувстваше, ама не да израстет. И не е изтъква. Причините, които породиха македонизма в Белград, така ли? Македонизма има корен Белград. Нищо друго. Всички тия горе за Македония, те са минали по-малко от дошленици в Белград. Да. Или са повлияни от другари техни, които са по-възрастни малко от те. Но и те са учили в Белград. Белград има големи пръст в тази работа.